Ние, Захаринка и Славчо, карим всички роднини и познати на сватбения ден на нашите прекрасни деца Кристина и Мартин. Кумове Янка и Божин. Тържеството ще се състои на 29 юни 2025 година от 12 часа в залата на Танко ТВ, Симеоновград. И за вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Стрела Груп. Živi na